Преди месец ви показах как отопляваме цялото това помещение от 300 квадрата, разгърната площ и с витрини високи над 8 метра. Останете с видеото, за да разберете колко ни е бил разхода за един от най-студените месеци в годината, февруари. Сега вече, когато целият месец е минал, можем да направим най-точния анализ на нещата и да видите какво всъщност консумира една такава инсталация. Първите 2 дена на зареждане на топлина, термопомпата тогава е изгорила общо за 2 дни общо 150 кВт. Това разделено в дни е около 75 кВт на ден. По-скоро интересното е какво плащаме ние като стойност на киловатт час. При нас това, което плащаме като електроенергия е 0,19 евроцента за киловатт, за 1 киловатт. Температурата, която сме задали в помещението и не е променена през целия период, е 23 градуса. 23 градуса, които са поддържани постоянно. Навсякъде бих казал и доста равномерно. Отоплението е с конвектори и заради това може би зареждането на топлина е станало малко по-бързо, отколкото това би се получило с подово отопление. И сега кулминацията, колко всъщност за целия период от един месец, конкретно февруари месец, ни е изразходила тази термопомпа. Това, което е изразходила за целия период през февруари месец е 1415 кВт. Или това ще рече за един ден на ден е, усредняваме за ден 50,5 кВт. И по тази стойност горе, която ви показах 0,19 евро за киловатт час, сума това е 9,6 евро на ден, за ден. Което ще рече, аз тогава давах едни прогнози, аз казах, че за средно ще изгори 12 евро на ден, моя прогноза 12 евро, се получи 9,6 евро, което показва, че термопомпата е работила изключително ефективно, тъй като месецът си беше студен. Имаше периоди, когато температурите бяха плюсови, но основно температурата външната беше около 0 градуса или под 0 градуса и това беше денонощно. През деня не са ставали толкова високи плюсови температури. Сума за месеца се получава 269 евро за цялото помещение. Добър ориентир. Пак казвам, не е закономерно за всеки. Това си е нашето помещение, което сме го настроили на тази температура, която сме ползвали за целия период от времето. Ние можем да консултираме. Ако ви е било интересно и смятате да правите инсталация или да правите някакви промени във вашето жилище, заповядайте при нас на консултация или може да се свържете с телефони, мейли и така нататък.